Добре дошли в Домек! От години помагаме на международни работници от цяла Европа при финансирането на техните домове в Нидерландия. Какво ни отличава? Не само, че помагаме да намерите мечтания дом, но и ви съпровождаме при огледите му. На днешният конкурентен пазар на недвижими имоти знаем как да подготвим предложение, което максимално да увеличи шансовете ви за покупка. Говорим на повече от 10 езика, включително български, хинди, румънски, испански, английски, полски и други. Което ви гарантира пълно разбиране на нашите услуги. Предлагаме цялостна подкрепа, независимо дали търсите ипотечен кредит или застрахователна защита. Ще съобразим решението с вашите нужди. Хиляди хора се възползваха от нашата помощ, реализирайки мечтите си за собствен дом и сигурно бъдеще. С нас всичко е просто и без излишен стрес. Свържете се с нас онлайн или лично, без задължение. Трябва да тръгвам към следващия клиент. Посетете ни за безплатна консултация.